Как става при вас всички? Дали се пак сте приятели? Па нищо, Даша, всичко върви. В устана се си Милчо. О, нищо, на денек му едно такова. Добре. И добре, Бърбджакши, як може ви да останем тук? Да, може, вие все пак сте ми приятели, можете да останете. Добре. Какво стана? Просто някой преспиват лампите. 100% съм убеден, че Лания Туло, къде срещу него бехме. Никой ще се обади. Аз, не и аз. Добре, тогава ще бъда. Ало! Ало, Даша! Спа се, срещаме се, аз ще видиш ти. Не знаеш кой се забъркваш. Вие знаете ли кой се обади? Това беше, нали? Да. Той ще дойде тук в нашата база, ние тя се подготвим. Уж ми се разбираш, защото той ще е с неговата банда и ще си е нашата банда. Подготвихте ви се. Уж ми се да се приготвиш, защото той ще дойде тук с бандата му и ще дойде и ще си е нашата банда. Кой знаете какво ни намислят? Неговата банда и него. Също нашата банда. Да, Дашо, готови сме. Добре, нека викна асансьора тогава. Пристигнахме. Я виж ти какво е бе тук, Дашо, пак се среща бе, с теб и твоите приятели. Знаете какво да правите. Нека го победим веднъж и завинаги. Я виж ти какво има бе, ето виж какво има бе тук. Нати! Нати! Изглежда, че победихме.